У нас за първи път от година и половина пазарът на труда се раздвижва и обявите за работа се увеличават с 30%. Това показват данните на една от най-големите компании, занимаващи се с човешки ресурси. Репортаж на Цветелина Катанска. Повечето обяви обаче не означават автоматично сигурни работни места. Напротив, има сфери, които още са трудно достъпни дори за високообразовани кадри. Такъв е случая на Гавриил Гавриилов. Съм от началото на февруари на бюрото по труда и към момента търся активно работа като социолог, евентуално като преподавател в университет. Но, за съжаление, точно в тази сфера в момента текат огромни съкращения и много трудно млад човек би могъл да си намери реализация някъде в страната. Гавриил преди това е бил директор в сферата на туризма. Въпреки липсата на опции в академичните среди, той не се отказва. Аз имах намерение да се занимавам и с дребно предприемачество, но съвсем доскоро средата не предполагаше сигурност в подобен тип начинания. Засиленото търсене на служители е логично, след като е започнало излизане от пандемията, обясняват експерти. От момента на старта на ковида, от март 2020 година до късното лято на 2020, реално имаше много голям спад на предложенията за работа. Тогава за всички работодатели ковид новината и ковид ситуацията нанесе много неясноти и много бизнес възможности и много бизнес планове бяха стопирани и замразени, за да може да се види на къде ще тръгнат тенденциите. След ковида обаче хората променят рязко очакванията си към бъдещите работодатели. От старта на ковида се върнали по родните места, освободили са тук квартири и жилища в София и реално за тях вече е изключително удобно да работят от разстояние. Зачестяват случаите, в които кандидати за работа отказват предложение заради липсата на възможност за работа от вкъщи. Само днес обявите в водещите сайтове за работа са някъде над 3000. Работодателите очакват също така върналите се в България хора отново да отидат в чужбина, което означава, че се очертава криза на пазара на труда. Част от хората, които смятаме, че си седят в къщи и не потърсват тези работни места, всъщност тези пък хора, част от тях са в сивата икономика. Един от секторите, които са в критично състояние заради липсата на хора е туризмът, обясняват от Стопанската камара. Грешката обаче е и на работодателите. Преди всичко трябва да се огледат възможностите за подобряване на ефикасността, съкращаване на дейности, които не са доходни. Изобщо за ефективна организация на работните процеси и най-накрая да се посяга на хората. От организацията съветват работодателите да се опитат да задържат преди всичко качествените си служители.